В емисията ще видите. 7 души с обвинения след разследването на групата за рекети в Бургас. Бургазлии се оплаква, че в града липсват противогрипни ваксини. Без пробив за сега на преговорите за Брекзит между Европейския съюз и Великобритания. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. 7 души с обвинение след арестите в Бургас по разследването срещу група за рекети и изнудвания. Това заявиха от специализираната прокуратура. Оказа се, че мъж от Старозагорския затвор с 2 доживотни присъди за убийства е осъществявал контакт и организирал дейността на рекетьорите. Той реално е бил 7-ият член на бандата. Самата група е действала в 2 направления – да заплашва хора и фирми, принуждавайки ги да сключват договор с тях и да дават пари срещу висока лихва. Когато хората не са били в състояние да си изплатят задълженията заради високата лихва, те били прибивани. Членовете на бандата често наймали магазини за през лятото, плащали първия наем, а след това го ползвали без пари. Когато наемодателят си търсил вноската, го пребивали. Налагали психически и физически тормоз на търговци, за да зареждат хляб от посочена от тях фирма. Към момента се повдигат обвинения на 7 лица, като на 6 от тях ще бъде внесено искане за постоянна мярка за държане под стража. По случая има и доста свидетели, които вече са били разпитани в присъствието на съдия. Специализираният наказателен съд намали от 150 на 30 000 лева паричната гаранция, която бе наложена на директора на Агенцията по храните в Бургас. Той бе задържан миналия месец при акция на специализираната прокуратура заедно с 4 свои служители. Те бяха обвинени за участие в организирана престъпна група чрез познатата схема, известна в публичното пространство като такса спокойствие. Още една световна верига напуска България. Става въпрос за франчайза на здравословно хранене Subway, който предлага сандвичи. Причината е, че представителят за страната Иван Тодоров е обвиняем за хакерската атака срещу НАП чрез компанията си Tat Group. Понастоящем половината от заведенията са затворени, като работят само тези в търговските центрове в София. Американската централа на прословутите сандвичи вече е започнала издирването на нов представител за България, който да менажира ресторантите тук, носещи огромни приходи. От щатската администрация на Subway не могат да коментират действията на Иван Тодоров в България, но потвърдиха, че има проблем с управлението на веригата у нас и че това е причината за закриването на редица заведения и в столицата, и в другите градове, както и по курортите. В момента наемите на заведенията се плащат от американския представител, а франчайзът е спрян, въпреки обявлението на сайта на българския клон, че все още се търсят търговци, които да започнат собствен бизнес с марката. В месеца, в който е препоръчително да си поставим противогрипна ваксина, се оказва, че тя липсва в голяма част от аптечната мрежа в Бургас. С ваксината не разполага и кабинетът към регионалната здравна инспекция. Традиционно бургазлии предпочитат да си поставят ваксина в кабинетът към регионалната здравна инспекция. Оказва се обаче, че и там тя все още не е доставена. Ваксини няма и в голяма част от аптеките. Те обаче могат да бъдат поръчани. Аптеки при заявка ги доставят и всеки, който желае, може да се закупи от съответната аптека и да си постави ваксината при нас. Най-подходящите месеци за поставяне на ваксината са октомври и ноември, докато човек все още е здрав, времето е хубаво и има възможност да се изгради имунитет, който се изгражда за около 20 дни, като най-силен е през първите 6 месеца от поставянето на ваксината. Тази година противогрипните ваксини съдържат щамове тип А – Brisbane и Канзас, и тип Б – Колорадо и Пукет. Затова от РЗИ съветват да бъдем особено внимателни, като закупуваме ваксина. Тя задължително трябва да е за сезон 2019-2020 година, за да може да въздейства на щамовете, които се очаква да ни атакуват тази зима. Все пак има бургазлии, които са успели да закупят противогрипната ваксина и вече са си я поставили. Вече съм си сложила. И слагам от 7 години насам.
Доволна съм и не се разболявам, което е интересно. Хората мислят, че е психически, оказва някакво психическо въздействие, но аз съм убедена, че трябва човек да се ваксинира. Иначе през тази зима поставянето на противогрипни ваксини е безплатно за възрастните хора, съобщиха от регионалната здравна инспекция. Джипитата ще се раздават ваксини, ще се поставят ваксини на лица над 65 годишна възраст, разбира се, по осмотрение на самия общо практикуващ лекар. Тоест хората за тази възраст могат да се обърнат към личните си лекари за повече информация. Оказва се обаче, че и личните лекари не разполагат с противогрипните ваксини за сезон 2019-2020 година. Ходих при лекарката, тя каза, че нямало. Аз изкарах един грип и си добих вече имунитет, така че не ми е необходимо. В тази връзка от Националното сдружение на общо практикуващите лекари призоваха Министерство на здравеопазването да удължи до края на януари срока личните лекари да поставят безплатната противогрипна ваксина на хората над 69 години. По принцип, законовия срок до началото на декември е кратък с оглед на това, че вакцинирането се очаква да започне по-късно към края на октомври. Недвижими имоти по Южното Черноморие на изключително атрактивни цени обявиха за публична продан от НАП Бургас. Крайната мярка се прилага към длъжници, които не са погасили натрупаните просрочени задължения към бюджета. Имотите са обявени на публични търгове и представляват едностайни или многостайни апартаменти в затворен тип комплекси, както и офисни площи. По-голямата част от тях се намират в най-големия курортен комплекс Слънчев бряг, Несебър, Свети Влас, Елените и Ахелой. Цената е ниска, защото се получават оценки, някои от търговите са на втора или на трета стъпка, така че това е реалната цена към момента и всъщност тя е доста конкурентна с това, което се продава от агенциите. Предлаганите цени за квадратен метър са доста атрактивни. Така, например, апартаменти в централната част на курорта Слънчев бряг са обявени на цена от 400 до 600 лева за квадратен метър. С подобна цена е и апартамент в луксозна сграда във вилно селище Елените. 1% от около 20, така нашите анализи показват, фирми, които не предприемат каквито да се действат. Те са абсолютно пасивни, не отговарят на нашите съобщения, нашите прикамване за диалог. И всъщност към тях именно се прилагат тези крайни мерки. В случай, че длъжниците искат да запазят своите недвижими имущества, от приходното ведомство съветват за активност от тяхна страна с цел достигане до взаимно приемливо споразумение за разсрочено погасяване на дълговете. Желаещите пък да участват в търгове могат да намерят подробна информация за имотите в сайта на НАП. Все повече уреди се развалят непосредствено след изтичането на гаранцията им, това споделят сервизни техници. Проучване показва, че делът на големите домакински уреди, които са се развалили, се е увеличил в пъти. Затова от Брюксел обмислят да задължат производителите уредите да работят поне 10 години след пускането им в употреба. Факт е, че масово уредите вече се произвеждат така, за да могат да издържат само срока на гаранцията си. В повечето случаи при бялата техника тя е 5 години, а при черната 2. 3 месеца, половин година, а някои уреди минало му гаранцията и след един месец той се поврежда. И клиента е много неприятно и изненадан. Понякога тези ремонти, които трябва да се направят, струват твърде скъпо. Това принуждава хората да купуват нови през 2-3 години. В някои от случаите дори е по-ефтино да предложат нов уред вместо ремонт, особено при по-ефтината техника. Особено ако се дал пари за един скъп уред, примерно един скъп телевизор, който е порядъка на 5-6 хиляди лева от по-висок клас, минали са няколко месеца и панела му се поврежда. Ремонта струва колкото повече от половината телевизор. Скоро е ми случай с една автоматична пералня, няма да казвам марката, нали, но жената каза, по време на гаранция или си какво са сменили там, управляваш блок, изтекла и е гаранцията и след 2-3 месеца тя се поврежда пак. В смисъл нещо друго се поврежда и жената се принуждава да си купи нова пералня.
Освен това, сервизните техници споделят, че производителите не произвеждат и резервни части за по-дълъг период. Така след изтичането на гаранцията, те не могат да ремонтират развалената техника. Заради многобройните жалби от потребители, от Брюксел обмислят да задължат производителите да осигуряват части поне за 10 години след пускането им в употреба. Ако това се направи, би било в полза за всички потребители и за нас, които занимаваме с такава сервизна дейност, защото ще имаме по-дълго време работа. Не е приятно един уред, независимо какъвто е, като се повреди и примерно в рамките уреда е на 2-3 години и понякога той не може да бъде ремонтиран точно поради липсата на резервната част. По някаква причина производител повече не го доставя това нещо. И много трудно е да се обясни на клиента и започва едно сърдене, цупене, за което ние нямаме вина. В момента законът задължава производителите да дават минимум 2 години гаранция за всеки електроуред на пазара, но в някои от случаите търговците сами удължават този срок. В рамките на 2-те години законът ни дава право на рекламация и на безплатен ремонт. Ако след 3 ремонта дефектът не е отстранен, потребителите имат право да получат парите си обратно или да заменят повредената техника с чисто нова. Държавата отпуска повече пари за музеите и съхраняването на културното ни наследство. Това заяви в Бургас заместник-министърът на културата Амелия Гешева. Финансирането ще се отпуска от националния бюджет. През последните няколко години се наблюдава тенденция все повече чужденци да посещават страната ни, именно заради културните забележителности. За да надгради тяхното съхранение и популяризация, държавата отпуска повече средства на музеите. Нарастват, разбира се, и финансиранията през националния бюджет. Знаете, че има тенденция, с която в рамките, примерно по 2016, ако е било финансирането 1 милион, сега е 3 милиона и половина, се борим за увеличаване за следващата година, за средствата за консервация и реставрация на обекти. Нараства и делът на средствата, които ще бъдат отделени за проекти през фонд Култура. Програмата е отворена и вече може да се кандидатства с готови проекти. Където могат да кандидатстват вече и всички онези, които работят в сферата на съвременното изкуство, на сътрудничеството в сферата на културата. От Министерство на културата са категорични, че ще работят за още повече средства по европейски проекти, които да помогнат с разкриването и популяризирането на културното ни наследство. Дизайн на компютърни игри е топ специалността сред кандидатстващите в чуждестранните университети. Интерес има и към дисциплини, свързани с инженерен и рекламен дизайн. През последната година засилен интерес има и към специалностите бизнес, маркетинг и менеджмент. Поради селективния характер и възможности на университетите в Дания и Холандия, тази година се забелязва повишен интерес към инженерните специалности, за които европейската статистика прогнозира ръст на търсенето през следващите 5 години. Бизнес и менеджмент остават едни от най-търсените специалности, следвани от IT. Това са двете най-предпочитани области, като специалности и респективно после като професионална реализация. На пазара всяка година възникват нови и модерни специалности толкова бързо, че студентите могат да пренасочат обучението си в най-модерната и най-нова специалност, още в процеса на своето обучение. Изключително много се търси дизайн на компютърни игри в момента. Това е следващия бум. Креативни медии, то е всичко свързано с дигитален маркетинг, дигитални комуникации, то е всичко това, което ни заобикаля като сайтове, приложения. Освен всички традиционни специалности, има и такива, които са топ свързани с водоснабдяване, пречистване на водите и терморазпределение, енергийни технологии и възобновяеми енергийни източници. Разпространени са и специалностите като археология и интериорен дизайн. Като през последните години обаче правото вече не е сред водещите, както досега. Без пробив на преговорите за Брекзит между Европейския съюз и Великобритания. Разговорите са продължили през цялата нощ, но не е постигнат напредък. Двете страни ще търсят компромиси днес в навечерието на срещата на върха на Еврообщността утре и в други ден. Лидерите се събират само 2 седмици преди планираното излизане на Великобритания от съюза на 31 октомври.
Междувременно премиерът на Северна Македония Зоран Заев замина за Брюксел в последен опит да издейства дата за преговори относно присъединяването на страната му към Евросъюза. Франция обаче категорично се противопоставя на включване на страните от Западните Балкани в общността. Япония няма да развива и да инвестира в създаването на мобилни мрежи от пето поколение. Това се посочва на официалния уебсайт на Министерството на високите технологии на страната. Длъжностни лица са изразили мнение, че създаването на 5G интернет е опасно за населението и може да повлияе неблагоприятно върху здравето и работоспособността на хората. Изследване на университета в Нагасаки предоставя данни, потвърждаващи увеличаването на психичните разстройства и умората сред потребителите на високоскоростен интернет. Според учените, колкото повече интелектуални операции се извършват в минута, толкова по-високо е предразположението към развитие на стрес, разсеяност и нервна възбуда. Министерството на здравеопазването допълва към изследването с данни, че използването на 5G мрежи може да намали средната продължителност на живота, а въздействието на високоскоростния интернет е сравнимо с ефектите на радиацията върху човешкото тяло. Трябва да мислим за здравето на японците. Страната ни вече е доста напред икономически, така че няма на къде да бързаме. 5G мрежата крие големи опасности. Ако Америка, Китай или страните от Европейския съюз са готови да рискуват живота на хората си в името на напредъка, то такава стратегия е неприемлива за нашата социална държава. Това заяви министъра на високите технологии Нобунари Кабато. Законопроектът за забрана на мобилните мрежи от пето поколение вече е внесен в японския парламент. Непал и Китай се договориха да проведат съвместно измерване на най-високия връх на планетата Еверест, който е разположен на границата между двете държави. Причина за новото измерване са предположения на геолози, че след мощното земетресение в Непал през 2015 година, Еверест може да се е смалил. Съвместното измерване на върха е било договорено по време на междудържавна среща, проведена на 12 и 13 октомври. Изхождайки от факта, че планината Джомолунгма се явява вечен символ на дружбата между Непал и Китай, двете страни ще развиват сътрудничеството си в различни области, включително и решаването на проблемите, свързани с климатичните промени и опазването на околната среда. Съвместно ще бъде обявена височината на върха, като на него ще бъдат проведени научни изследвания. Това гласи официалното комюнике, подписано от двете страни. По-рано готовност да окаже помощ на Непал при точното измерване на височината на Еверест изяви и Индия. Официално височината на върха е 8848 метра. Учени от НАСА се натъкнаха на любопитни звуци при проверка на записите от апарата InSight, който се приземи успешно на повърхността на Марс миналия ноември. Космическата сонда е оборудвана с свръхчувствителни записващи устройства, които могат да засичат земетресение на червената планета. Първото марсотресение беше засечено през април тази година. За да имат възможност учените на Земята обаче да чуят записите, те трябва да бъдат предварително обработени. Много често звукът от марсотресението се заглушава от други по-силни шумове, като вятърът, например. Затова новата стратегия на учените е да следят марсотресенията късно вечер, когато температурата пада и вятърът на планетата утихва. Модулът InSight също до някаква степен пречи, тъй като и той издава звуци. На 6 март тази година шум, който беше предизвикан именно от апарата, заблуди изследователите за кратко. Загубата на националния ни отбор по футбол от Англия с 6-0 предизвика буря от реакции в социалните мрежи. Някои погледнаха с насмешка на унизителния резултат и през последните дни интернет пространството буквално прелива от комични колажи и снимки. В един от колажите националният отбор на България е представен като различни дървесни видове. Един от потребителите в социалната мрежа пък използва цитат от Паисиевата история славено-българска. О, неразумни юроде, поради що се срамиш да се наречеш българин? Като след това идва въпросът, мача гледа ли?
Най-често пък е усмиван шефът на Българският футболен съюз Борислав Михайлов. Повечето от потребителите обвиняват именно него за състоянието на българският футбол. В един от колажите, попитан какъв е растежът в неговата сфера, той отговаря: всичко е 6. След загубата на националният отбор, през последните дни отново в социалните мрежи се завъртя и клипа, на който Борислав Михайлов показва завидни танцови умения. Не само хората са склонни да драматизират при ситуации, които чувстват като неприятни. Оказва се, че тези качества са присъщи и на животните. Видео, което показва реакцията на питбул, който не желая да му режат ногтите, стана хит в интернет. На кадрите се вижда как кучето се опитва да избегне неприятния за него момент, а след като разбира, че е неизбежен, театрално се свлича на земята. Клипът е качен миналия месец и вече е събрал близо 3 милиона гледания в YouTube. Това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!